Чакай сега. Какво ни приготви Той веднага Велина се нахвърли памбус да пита. Ма започвай да действаш, не питай. Какво ни приготви? Ти ще приготвиш. Днеска? Какво ще приготвим? Днеска обръщаме внимание на пластмасовите бутилки, които са непотребни, които изхвърляме и искаме да покажем тяхното приложение. Ще ги мога да рециклираме. кажем, че има и диск. Сега, може ли ти да му казваш той какво да направи и той ще го прави? Добре, първо започваме с това, която е съвсем обикновена бутилка. Ето. Това, което трябва да направим е да отрежем горната част, а долната част да нарежем по този начин на ленти. Да. След което започваме да навиваме лентите по този начин. Покажи му само първото. Започваме с първата лентичка, подпъхваме я под долната. Пробваш, нали? И я превиваме по този начин. И всяка следваща започваме по абсолютно същия начин през една лентичка. Ето. Тоест тази трябва през една подпъхваме отдолу. Айде! Мария, защо да продължи? Мария, продължи, Мария. Мързеливо! Айде, пробвай поне едно. Добре, айде, аз ще пробвам. Ще пробвам, само Мария. едно. Само едно. Да, следващото. Хоп. Мълчи. Така. Добре, Велина, станах. Ето, следващото. Хоп. Хоп. Чакай, бе. Всъщност това е принципа на цялата работа с бутилката, докато накрая завършим по ето този начин. Да. Така. Това е много И хубаво завила, според мен, нали? Да, изкриви го. Няма нищо, всичко е поправимо. Всеки път ми прави забележки. Продължаваме. Продължаваме с следващото нещо, което може да направим с бутилката. Отрязваме бутилката на две по ето този начин, след което си оформяме тези вълнообразни ъгли тук с ножицата. Ето. Ей, някой да не настине от групата. Тук е хладно. Чувам, че кихате. Стига. Да, освен... в слушалката ми казват, че нещо сте си дали почивка сами. Вярно ли е? Стига, Дамяне. Плочки не знаеш ли кога ще станат? Никога. Издавайте какво се случва. Аз не винаги мога да ги видя. Трябва да направя нещо. Вие работите. Да. Ти какво се... Ти нищо не правиш за Мария. Това боя го боядисваш това, между другото, защото не винаги на пластмаса... Значи стигаме до този момент, в който сме си изрязали двете части на бутилката. Сега е момента, в който те да се боядисат. Това съм го боядисала с спрей боя. Първо с бяла спрей боя, след което... Независимо каква. Смисъл... Аз лично използвах... Дали има авто такава? Да, точно автоспрей боя използвах, за да го боядисам. Боядисах го с два слоя. Първия изсъхна, става много бързо. Втория изсъхна и след това започнах да оформям тези точки с обратното на четка за рисуване. Да. Какво се мъчиш там? Обърках се. Знаеш ли, че аз трябва с математическа точност просто? Да. А това? Да, това са коледни играчки. Отново темата за Коледа, Велина, мисля, че чакаш Коледа с голямо нетърпение. Вчера си започнала с Коледа. Сега ще видите изписани, между другото, материалите, които са ви необходими за направата на тази вазичка. И мога да кажа, не, стигат. Добре, окей, остави го това нещо. Вкъщи на спокойствие се получава. По-лесни задачи ще дадем Мария. Значи това и може да има отдолу. Това го залепяме за един компакт диск, да, по този начин и вече си имаме оформена вазичка. От тук нататък как ще украсим си абсолютно наш избор. Какво, смисъл, това с какво ли пило сега? С топъл силикон. Тъжно силикон. Да. Сега махни го сега. Сега развали го сега. Добре, остави го, това е за... Добре. И тук едно герберче, да речем, защото повече... Абсолютно по желание. Накрая само да кажа, че след като се боядиса, е хубаво да се мине с лак, за да може да се застопорят цветовете и да се фиксират точно така и да не е евентуално при напръскване с вода да се развали. Това е от дъна на бутилки от половин литър минерална вода. Изрязва се дъното. Малка бутилчица. Да, след това се нарисува и всъщност се получава отново коледна играчка. Ето, Велина идеално се включва в нашата еко-рубрика за рециклиране на пластмасови бутилки. Чудна. Значи, ако има да бъде... Не, давайте сега, защото чакай, ще ви го извъртя. Ето.
Ако имате моделки и не знаете какво да ги правите, може да ги правите разни неща. Добре, утре какво ще ни покажеш? Да, украсиме. Кога ще ни покажеш лампите от вестник и списания? Утре ще бъдат лампи. Айде, защото аз тръпна. Дали ще мога аз да направя една такава лампа? Това всъщност май стана и с друго приложение. Не му позволявайте да прави гостите на маймуни. Виж една коледна украса, Евелина, виж. Погледни, само. Обърни се на да. Една коледна украса. Велина. Защо бе, Мария? Виж колко красиво, виж колко... Може би в малко по-малки размери би стояло по-добре. Ама не, това е хубаво. Аз съм заета, между другото. Ще ми го оставиш ли това да си го довърша? Да, разбира се, донесох едни прекрасни цветя. Пак които се правят от пластмаса. Да, само че техниката е малко по-сложна. Нагрява се на свещ, след което се огъват. Но това и украсата, която е тук, също е от пластмасова бутилка. Добре, Евелина, мерси много. Утре сме трепени. Може да кажем, че освен това може да го сложим примерно и на Мария. Вижте колко красиво изглежда. Да, това между другото може да стане за брошка, за пръстен, зависи вече каква подложка ще се сложи отдолу. Вижте колко е хубаво на Мария. Много ти е наистина. Добре. Това ти ли го направи? Аз. Жив да не бях. С малко спокойствие, нали? Айде, благодаря, че били на утре. Моля ти, си искам да правя и аз такива фенери. Да. Със сигурност. Добре, сега с какво продължаваме? Между другото, знаеш ли с кой? С Златин, който игра голф. Така ли? Да, един от най-престижните спортове. Така, дай да видим. Пускайте.